Здравейте, приятели, Gameboy е тук. Днес, както ви подсказах по-рано, ще направя един comparison между PlayStation 3, PlayStation 4 и Xbox One контролери. За съжаление нямам в момента Xbox 360 контролери, за да можем да направим съпоставка заедно с него, но, нали, това е доста стара конзола и всеки много добре знае какви са плюсовете и минусите на този контролер. За мен лично PlayStation 3 контролера е най-добрия на пазара, защото съм си, като цяло съм си PlayStation фенче, но като цяло самия контролер ми харесва доста повече, по-лек, по-удобен и след малко ще ви покажа какви са плюсовете и минусите. Така, ще започнем с Xbox One контролер. Това е един доста добър контролер. Променили са доста дизайна в момента. Като цяло в момента при мен е матовия вариант. Има и лъскави с леко гумирани, но тези вече са от по-лимитираните серии, малко по-скъпи са, нали, като цяло. Но който иска да се закупи такъв контролер, той струва 100 лева единично и след това го свързвате към конзолата посредством кабела, за да може самата конзола да го разпознае. Така, както всички конзоли на момента, и Nintendo, и PlayStation 3, Xbox и какви ли още не конзоли на пазара, джойстиците са безжични, но също могат да работят и с кабел посредством microUSB кабел. Така, има място за батерии, 2 пъти АА батерии, които се слагат ето тук. Има си отделение, което служи за тях и затваряйки капака, той идеално пасва с дизайна на контролера и няма какво да ви пречи, както всеки знае, на Xbox 360. Отделението за батериите стърчи малко по-нагоре и тук се получава една малка дупчица, която пречи много на играта и затруднява дългите часове на Forza Horizon или Halo. Бутоните са идеално кликави, усеща се всеки един натиск, нали, можете по-силно да натиснете, по-слабо. Бутоните са стандартни, 4 тригъра, 2 стика, 1 D-pad и 4 бутона. Плюс Start и Select бутон, които тук вече са променени на меню и View бутон. Опциите им зависи много от самата игра, какво иска тя, какво е менюто на играта, но като цяло ще работят като Start и Select бутон, както е било до сега. D-пада е доста кликав, усеща се всеки един натиск. Не ми се е случвало до момента да натисна и да не мога да не ми отреагира какво се е случило. Бутоните са разделени, за да може когато играете да са така, не да ви пречат, нали, примерно както на PlayStation 4 тук. Но на мен лично специално ми харесва по-добре да са паралелни, отколкото да са разделени. Тъй като, например, ако играете бойни игри, да кажем Mortal Kombat, когато играете, някой път трябва да натиснете тук и се получава едно така, нали? Или примерно, ако трябва да играете примерно някой шутър и трябва да натиснете този бутон, трябва да пуснете стика, който се движите и се получава едно такова движение, което на мен лично ми е много неудобно, но за някой е доста удобно и им харесва повече. Така, може да се ползва с компютър посредством USB кабел или има wireless receiver, който се купува допълнително за около 30-40 лева и се връзва към компютъра посредством Wi-Fi и започва да работи. Bluetooth, извинявам се. Така, с бутона Xbox стартираме, той свети, мига,
но в момента нямаме ток в контролера, не мога да ви покажа. Натискаме бутона и конзолата се включва, или при вече включена конзола, когато натиснем Xbox бутона, излизаме от играта и влизаме в менюто на самата конзола. Така. Най-интересното в този контролер, и поради тази причина го взех, е наличието на мотори, които са директно в тригъра на джойстика. Тоест, натискаме примерно спусъка на пистолет, пушка и така нататък, както виждате, нали, бутона прилича малко на спусък на пистолет. При натискането и стрелянето, нали, все пак има откат, за да се получи този откат да бъде по-реалистичен, бутоните вибрират и леко връщат удара напред. Също така и при натискането на газ. Например, натискаме газта и се усеща как вибрира самия тригър от дупките, да кажем, които се намират в играта. За съжаление, тази опция в момента не работи с PC и дори да си изтеглите Forza, тази опция пак няма да работи, тъй като тази опция в момента е единствено и само за конзолата. Така. Можете да се свържете някакви аксесуари, но това е нужно за купуването или ако има в комплекта, се слага един преходник, който има бутони плюс-минус за звука и също време има 3,5 мм жак, за да може да се включите някакви ваши си слушалки. Така. А сега нека да продължим с PlayStation 4 контролера. Дизайнът като цяло на контролера не се е променил много от PlayStation 1 до PlayStation 3. С изключение на PlayStation 3 контролера е вече безжичен, с вградена батерия вътре, която не може, нали, да излиза. Ако се развали, нали, трябва да се разглобява самия джойстик, за да може да си сложите нова батерия. Като цяло дизайна е почти един и същ, но ми харесва това, че новия PlayStation 4 е малко с по-мек дизайн, малко по-гладки повърхности. Също така е доста грапав отдолу и това помага да вентилира ръцете, да не ви се изпълзва по време на игра. И същевременно самите стикове са с вдъбнати части, които реално ви влиза пръста вътре. Джойстика е доста удобен също, но е много пластмасов, много ръбест, както виждате на моменти. Някой път се случва тук да ви влезе пръста и да ви го защипе. Но дълги години ми е служило вярно този джойстик и затова не си го продавам. Използвам си го за компютъра. Опитал съм с PlayStation 4, но не се получава нищо. Тук имаме светлинки 1, 2, 3, 4, което зависи от това кой номер подред ви е джойстика. Първи, втори, трети или четвърти. Ако батерията ви свършва, също мигат светлинките и ви подканват да си заредите джойстика. Ето виждате, Start и Select бутона пак са на лице, но тук, както при Xbox One, Options и Share са заменени с тези бутони. Като пак Options и Share бутоните пак, в зависимост от играта, служат като Start и Select. Така. Бутона тук е същия, както на стария вид, само че, нали, тук е малко по-някакъв като картинка вътре в прозрачно бутонче. Служи за същото нещо, включване на конзолата и изкарването на менюто или излизането от играта.
Реално на мен D-пада доста повече ми харесва, отколкото D-пада. Като цяло изглежда същия, но е доста по-добър и по-лесно се движи. Така, отново имаме 4 тригъра с 2 стика, 1 D-пад и 4 бутона. Плюс Options и Share бутона. Като тук вече имаме наличието на Touchpad, който също е кликав. Може да натискате някакви менюта. И също така засича движение като на вашия телефон. Да кажем, примерно, трябва да се изместите настрани по някакъв начин, правите така и се местите настрани. Искате да изкарате някакво меню отпред, правите така нагоре или да го завъртите, или така като направите да го приберете. Да кажем, Killzone се възползва от този джойстик, от този бутон и доста други игри има. Просто трябва да го има като опция. Нещо ново, което има друго в джойстика е наличието на колонка, моноколонка, която служи, да кажем, за известяването на някакви новини или някакви звуци. Като, например, новини говоря, ако играете Формула 1, когато получавате съобщение от бокса, примерно, че горито ви свършва, ще се чува от тук, както и от колоните, нали, или слушалките, които са се вързали, но не слушалките, ами колоните, които сте вързали към телевизора, но ще се чува от тук като малко радио глас, нали? Т.е. симулира все едно ви съобщават по радиото някакви новини. Или примерно да кажем на NAC, когато се събира частите, когато ги намери, се чуват от тук и от колоните. Имаме наличието също така на 3,5 мм жак, който за мен е идеален. Няма нужда от преходници, няма нужда от разни глупости допълнително, или да се губят, или да ги търсите и така нататък. Директно взимате си едни слушалки и си ги включвате тук. И това е доста добра функция, да кажем, ако телевизора ви е надалеч и нямате толкова дълъг кабел за слушалки, връзвате се директно слушалките към джойстика, като, нали, естествено, нали, ще е точно толкова от батерията на джойстика, но също така от новите хакове, които намериха някои, то не е баш хакове, трикове, може да се зареждате джойстика не от конзолата, ами от едно нормално зарядно, просто връзвате го и го слагате към най-близкия контакт, който имате до вас. Имаме наличието и на лайтбар, който свети в синьо, червено, зелено, какъвто и да е цвят, нали, това, което значи той е, да кажем, различните играчи с различен цвят. Мига, когато примерно батерията ви свършва, или примерно мига, когато кръвта в Call of Duty, да кажем, ви намалява, или Battlefield и така нататък. Също служи и за комуникирането между камерата и джойстика, да кажем, да ви засече къде сте, или примерно ако нещо, да кажем, някаква светлинка трябва да следите, трябва да я следите заедно с джойстика. Така, това са джойстиците. Ако имате някакви въпроси и предпочитания, кой ви харесва повече и кой по-малко, моля, напишете някакъв коментар под мен и моля, ако ви е харесал клипа, лайкнете, абонирайте се за моя канал и сабскрайбнете за моя канал. И това е от мен, Gameboy. До следващия път. Чао, чао!